Здравейте на всички, ме гледате. Аз съм Диди и в този епизод ще направя пет. Така сигурно се чуете. Къде е пето? Къде е животното? Не ми пипай телефона. Животното е ето там. После ще ви го покажа. Това е животно, но не е мое куче на ето този тук, който... На ето този. Сега ще дам жилето на кучето. И да, сега ще ви покажа и Рея с въпросите. Да. Ето го и самото животно. Той е кученце и е много сладенка. Казва се, значи първият въпрос казва се Рея. На една годинка е... гледай сега как бяга. На една годинка е и скоро ще ражда, между другото. Вторият въпрос е на една годинка. Обградена съм от кучета. Да. Тя е ловно куче и я взехме за лов. Защо сега не мога да мина? Ето и как я грижда. Оле, мацунка. Вижте колко е сладка, а това е Лори. Оле, майко. Да. Какво означава за мен? Тя е една диво псе, което само ми яде чеклите. Обаче много я харесвам, защото си е моето диво псе. И аз много си я харесвам. И има много хубави чарки и е женски пол, ако забравя да кажа. И да, време е да се приключва с този клип, тъй като се легавим тук. Това беше за този клип, ако ви е харесал. Добре, спокойно. И това беше за този клип, ако ви е харесал, дайте палче нагоре. И се абонирайте за канала ми. И сега ще ви покажа една случка, където е малко странно, но ще ви я покажа пак. Ето ги. Аре, хвърляй. Чакай, че на сянката нищо не се вижда. Не, нищо не се вижда. Ето ги, давай. Вау! Тук има още едно диво псе.